Виждате тук кавала. Трите му части как дрънкат като на ручката на колелото. Да. Става за озвучение на филми. Така да. Ай, добре, добре. Там горе дольчуйте на някакви корини. Зелени. Да. Някакви корини зелени. Има нещо ходим там. Там на туризъм в нашите си земи. Това беше, тук беше сервиза банани. Да. Хайде, чао ви.